При нас са двама от хората зад политическа партия, т.е. хора, които са основали политическа партия КОЙ, за да ни разкажат повече за новия си проект. Преди да започнем разговора с тях и да разберем случайно ли е това име, нека да видим следващото видео. Новата партия КОЙ компетентност, отговорност и истина ще се бори за предсрочни парламентарни избори през май 2014 и влизане в парламента. Нейната основна цел ще бъде да представлява и защитава малкия и среден бизнес. Членове на инициативния комитет на партията са хора, занимаващи се с частен бизнес, ръководители и специалисти, работещи в частния и обществения сектор, служители и работници, интелектуалци, научни работници, преподаватели и студенти. Новата партия за сега ще се финансира с дарения от инициаторите. Сред нейните идеи за предизборна платформа стоят улесняване стартирането на нов бизнес, създаване на механизми за обществен контрол при обществените поръчки и върху дейността на концесионерите, както и легализиране на проституцията и на лечебната марихуана и производните деривати за медицински цели. Ето и нашите гости. Емил Желев е един от учредителите на партия КОЙ. Занимава се с бизнес повече от 20 години. Завършва технически университет със специалност автоматизация на дискретното производство. Петър Дъров е съсобственик на счетоводна къща. Завършва специалност счетоводство и контрол в УНСС. Един от учредителите на партия КОЙ. Така, какво означава първо това КОЙ или кои? Еми, кой? КОЙ. Съси кратко. Съси кратко. Значи, коректност или какво беше? Компетентност. Компетентност. Отговорност. Отговорност. Йорданов ден. Не. И истина. Как да не? Сега ще обясна. Истина се пише с и, не с и кратко. Да, точно така. Значи е кои? Се казва вашата партия, не кой. Е множественото число на кой. Да. Кой? Точно Как така. се пише кой? Съси кратко. С и кратко. Да. Значи е Йорданов ден. Не. Но... Как да не е? Добре, Йовка. Не е Йорданов ден, Йовка е. Това компетентност, отговорност и истина си е добавено нещо като девиза на партията. Като запазено име в Истинското съда име на партията, кой? господин Желев, какво е? Кой? Кой? Да. Откъде го взехте това име? Ни дума в български язик. Хареса ми. Просто ви хареса думата български. Няма нищо общо с ето това, примерно, което е плакат развян по време на Прилича на него. митингите в София. Прилича. Прилича. Добре. Компетентност. Не, може нещо да обясня? Да. Благодаря. Ото какво е само беше? Отговорност. Отговорност и Йорданов ден. Да, може така. Не става. Сега да обясна. Да. Както други колеги, други парламентарни сили, си кръстват. Парламентарни? Парламентарни. Вие не сте парламентарна. Други колеги, в смисъл политически партии. Да. Си кръщават някакси партията Да. и си измислят едно мото. Да. Нали, както едно време беше бригадирското движение "Строим за България". Нали? Да. А сега какво е? Еми, Атака имаше и той нещо си там. Всички за... Какво беше там? Нещо си... Или като на Николай, което е... Какво беше? България без цензура. Да, така. Нашето е кой са си кратко. И ще му кръстат булевард в Забърдо. Той си заслужил човека. Те обичат го хората. Аз съм пресечка. Разбрах. Пресечка, вървиш по булевард Николай Бареков и завиваш по пресечката Милен Цветков. А пък един ден и аз, ако стана журналист, се надявам пресечка на пресечката да се казва Емил Желев, евентуално. Добре, какво искате да правите вие, освен да легализирате проституцията и марихуаната? Много други неща. Имаме цяла Искам да ви кажа, че ако само това е програмата ми, ще спечелите гласове. Ако искате и други неща да правите, никой няма да ви обърне внимание. Дано не е така. Ако сте обърнали внимание на сайта, сега малко сериозно може да поговорим в крайна сметка. Ако може да продължим съм етап, няма лошо. Не, кажете сериозно. Добре, сериозно. Не знам, погледнахте ли сайта, който преди 2 дена беше качен в интернет? Не сте. Не. Нищо. Няма значение. То е www, както се сеща, предполагам, .ppkoi, на английски няма и кратко, за съжаление, .bg. Да. Там сме, тъй като все още не сме партия, а сме направили първата стъпка към учредяване на партия, т.е. сме направили събрание на инициативния комитет. Какво искате да правите? Кажете на хората много просто и ясно, господин Дъров. Да смениме принципа на управление, така че действително хората да усетят и да могат
да усетят себе си, че те са суверена, както гласи Конституцията. Как Голямата да стане грешка. това, господин Желев? Ами в програмата е написано много подробно. Как може да се контролират обществените поръчки, как може да се контролират концесиите. Има си начин за пряк контрол от обществото, където са разположени обектите. Както, например, е връчено правораздаването в англосаксонските съдебни системи. Там съдебните седатели решат спора, не е компетентният съдия. Да. Защо са го направили? Защото населеното място, част от обществото е поема тази функция, то да казва кой е прав и кой е крив. Същото може да се направи с обществените поръчки. Населеното място или там, където се извършва, са обект на обществената полза, защото обществените поръчки са неща, които са за полза на обществото. И там в нашата програма много добре е записано, че ако кметството на някой си град реши да направи някаква обществена поръчка, тя трябва да е публично обявена. С всички анекси, с всички спецификати. Не, сега са друго. Сега само казвам. Обществената поръчка се изпълнява от фирма Хикс за пари, еди колко си, срок еди какъв си. Не е така, нали? Прави се конкурс и така нататък. Прави се конкурс, но обществото не се уведомява за това всички спецификации. Още за кой след рекламата по Нова телевизия. При мен са хора, които са на път да учредят политическа партия с името кой? Компетентност, отговорност, Йовка. Или Йорданов ден. Добре. Бяхме стигнали до там, че ни казвахте какво искате наистина сериозно да направите в политиката. Господин Дъров, как ще се постигне това нещо, така че хората наистина да почувстват, каза господин Желев, че са суверена в държавата, че те управляват? Това може да се постигне само когато законите работят по принципа, на който се измисли, а не тълкуването им да се използва за лични нужди и лични цели. Само да ви кажа специално за законите. Нали знаете защо, примерно, холандците как се мотивираха, отказвайки на България да бъде в шенгенското пространство, да бъде в Шенген? Казаха така на господин Цветанов, който тогава обясняваше, че имаме всичкото оборудване, всичко изпълнили сме всички критерии за шенгенска граница. Те казаха, да, така е, оборудването е там, всичко го има. Но зад това оборудване стоят едни хора. И ние нямаме доверие в тия хора. Така че вие може да искате да се спазват някакви страшни неща, нечувани и невиждани. Но ако примерно 90% от българите са склонни да се корумпират, попадайки на някаква ръководна длъжност, как ще се преборите с това нещо? Пак стигаме до законите. Закона, когато не е ясен, той води до корупция. Не е вярно това. Значи законите в държавата са пределно ясни. Ето, примерно, когато видите знак с ограничение 50 км на скоростта, нещо неясно, има ли в този знак? Нищо неясно. Колко човека го спазват? Предполагам, че большинството го спазват, но има много хора, които не го спазват, господин Дъров. Большинството, господин Желев, не го спазват. Какво ще направите, за да започнат да го спазват? Специално за знака 50 ли? Да. Или по принцип? По принцип, то е като алегория това нещо с знака 50. Ами преди 1 месец или 2 месеца имаше една акция в Министерството на вътрешните работи с полицаи под прикритие. Инсценираха неспазване на знак 50 километра в час. Километра в час. Те карали, да кажем, с 80, то пишеше по вестниците, по телевизията имаше репортажи и установили, че от 90 пътни полицаи 80 са приели така наречени рушлет. И тези 80 те ги уволниха, а не ги дадаха на прокуратурата да ги съдат. За това става дума. Ако 3 полицаи влезат в затвора, ефективно да си лежат присъдите в затвора, вече няма да ти се тая да си поискаш 20 лева или да не си поискаш 20 лева. Така че са до законите. Прав е господин Дъров. Тоест, вие смятате, че ако се извърви целият път, който който предлага една правораздавателна система, то тогава може да се постигне ефект. Да, точно така. Да, а това за проституцията и марихуаната, поради каква причина попада във вашите... Проституцията така или иначе има. И то е доста широко застъпено. Не е обществено вредна. Естествено. Какво, вредна ли? Това беше хубаво. Не е вредна. Аз съм ползвал. Добре да е, но не знам. По принцип, че не е вредна. Вредни, не е ли редно да бъдат разрешавани, да бъдат забранявани? Това са хора, които са на ниво социални работници. Да. Проститутки. Да. Защо, когато те са незаконни и трябва да бъдат
ръководени от структури, сводници, да се плащат включително и на полицаи пари, за да си затварят очите, както имаше предавания скоро, когато това може да става със закон, както и в Холандия, и не само там. 10 държави в Европа е регулирано като хора. Плащат данъците, да си подлежат на медицинския контрол, когато някой ги насили и напъне на сила да го правят това нещо, да могат да отидат да се оплачат, а не както сега, тя не смее да отиде да се оплача, защото извършва незаконна работа. Полицаите ще ги пазят в рамките си на служебните задължения и в рамките си на трудовите характеристики, за които са запознати. А не както е сега. Как е сега? Някакви сутеньори пазят момичетата, нали уж ги пазят, също знам какво ги пазят, по-скоро ги тормозат. Те ги Взимат пазят, и да част взимат от парите. печалбата или там от прихода. Някакви полицаи пък защитават сутеньорите, пак нали, някакво кариона осигурява. И някакви си други политици пък пазят полицаите да не бъдат уволнени. И то порочен кръг на финансова пирамида, мога да кажа. Според мен е крайно време да бъде Добре, разбит. за марихуаната ще поговорим в друг разговор. Останете с програмата на Нова телевизия, господари на ефира. От мен приятна вечер.